Ало, дядо Коледа, ще те изба майката. Искам една яхта. Ама отвътре да е лукс. Лукс! Ти знаеш какво е лукс? И един самолет, който ще ми направи, ще излетя до облаците. Искаш ли, бе? Дядо Коледа, ти нищо няма да ми дадеш. И три прозореца първа потреба, ама много да са хубави, кафяви. И искам една къща с вътре да е лукс. Искам 400 къщи, ама да е лукс. Искам един климатик, вътре да е едно парно и искам да бъде една червено, оградата ми да е много хубава като червена и с тухли искам. Как не може, бе? Калцунки може ли? Може калцуни. Защо не може? Ще те еба майката. Малко ще. Искам най-хубавата къща на света. Да. Стоп. И дядо Коледо, отивай се за шейната или... Фу!